Методи за лечение на гонореята. Специфичната антибактериална терапия на гонокукцията води началото си от 30-те години на миналия век с въвеждането в практиката на сулфонамидите и на пеницилина през 40-те години. Няма известен антибиотик, който да не е прилаган за лечение на заболяването, цел намиране на оптимално антибактериално средство за лечението му. За съжаление, все още не съществуват альтернативни методи за лечение на гонореята.